Очаквайте на 11 април 12.30 по TV Plus предаването Код Спорт. В него ще видите ексклузивно интервю с звездата ни в бокса Даниел Асенов. Състезателят в категория до 52 кг очаква да спечели квота за Олимпийските игри в Токио, а мечтата му е да застане на почетната стълбичка на медалистите на най-големия спортен форум. Полуфинални битки за Купата на България. Какво предложи топ сблъсъка на стадион Българска армия между ЦСКА и Лудогорец? Специален гост, една от емблемите на ЦСКА, Тодор Янчев. Бившият футболист на червените коментира представянето на тима през този сезон, говори за треньорската си кариера и споделя мнението си за качеството на елитната ни група. Едно футболно дерби спира дъха в света – Ел Класико. Подробностите от битката на Алфредо Ди Стефано. В рубриката «Звезден рожденник» ще ви представим легендарен бранител на бразилския национален отбор и на Реал Мадрид – Роберто Карлош. Коспорт представя един перфекционист в играта в защита, съотборник на носителя на златната топка Христо Стоичков – Джика Попеско. Камата ще ви направи съпричастни на разговор между двама приятели. Не пропускайте! На 11 април от 12.30 по TV+, Код Спорт – едно различно предаване.